всеки един от нас, така, вървейки към пътя, по който водите се освещават, Господ да ни дава в изобилие мъдрост, здраве и молитвеност. И нека на този ден, както се честито Богоявление, честит Йорданов ден, нека Светия Божи кръст да пази и закриля селото ни, домовете ни, да очисти от лошото всеки дом и нашето село. Честит празник, честит имен ден на всички именници, да са живи и здрави. Благодаря на смелчаците, които решиха тази година да се хвърлят за кръста. Сега ще видим кой ще хване кръста. Бъдете благословени и за много години. Честит празник! Говорили тук. Късмет, айде да се живи и здрави. Айде музика!